Подготви господин Караджов. Уважаема госпожо Председател, уважаеми дами и господа народни представители! Ние от Движението за права и свободи сме направили предложение параграф 1 да отпадне и нашите съображения преди малко бяха изложени тук от трибуната от господин Казак. Но аз взимам думата, за да изложа и да направя едно предложение, евентуално ако не се приеме това наше предложение. Тъй като в Конституцията на Република България в член 42, алинея 1, е уредено, че българските граждани имат право да избират. И това право не е задължение, а е право на българските граждани. А в алинея 2 пък е казано, че организацията и редът за произвеждането на изборите се определя със закон. От тази гледна точка, госпожо Председател, ако не се приеме нашето предложение да отпадне параграф 1, то аз правя конкретно редакционно предложение в параграф 1, точка 1, където е текста «Гласуването е задължително, извършва се лично от избирателя и представлява изпълнение на гражданския му дълг», да се постави запетая и текста да продължи. Като се гарантира правото на всеки български гражданин да може да гласува. Благодаря ви. Реплики?